Защото оказа се, че ние сме недозряли хора. Ние ли сме виновни като хора или нашите политици? Ние сме си виновни, защото се самоизлъгахме, че сме държава. 1300 години чествахме, но това не е държава. Ние сме държава от 110 на години. Колко минаха? 125 или колко? 125, добре. 125 години. За тия 125 години ние сме имали 5-6 войни. 5-6 войни. Имали сме септемврийското въстание и клането. След него 25-та година. Имали сме суспендирането на българската конституция 30 коя година. Беше Втората световна война. След това имаме сваляне на монархията. След това имаме република направена. След това имаме априлски пленум. Също България няма заговор. Просто ние не сме интересни за никой. Не сме интересни за никой, освен това, че тази Кобилиза Райс, не знам, защо я наричат Кондолиза, обяви вчера или онен ден, обяви, че България ще се използва като плацдарм за нападение над други страни, което означава, че вече враговете ни са готови. Много елементарно може да се обобщи темата. Това е заплахата срещу Съединените американски щати от Обединена Европа, която ще изгони НАТО от Европейския съюз. Европейския съюз и Китай ще станат водещите сили в света и тогава тези хайдути или не знам как да ги нарека американците, защото те просто живеят на американска територия. Айдуци. Ти знаеш, че аз казах, че това не е държава. И преди мен го е казал Рузвелт, че експеримента за създаване на такава държава не е завършен. Не е завършен. Не се смей. Те, които бутнаха стената, Клинтън ли, кой каза там, или Кенеди беше, аз съм берлинчанин, до стената. Кенеди го каза. Аз съм Берлинер. Ich bin ein Berliner. И бутнаха стената, сега те правят стена между Мексико и Щатите. Те правят стена. А са отзели от мексиканската територия и Флорида, и Ню Мексико, и Тексас, и Калифорния, и Калифорнийския залив, всичко са взели. И сега правят стена. Защо?
И там е заплахата и към нас. Там е заплахата, защото те не искат да има стабилни нации, стабилни държави, всичко да трепери пред тях. Това е. Без външните ни врагове, без помощта на свои хора и на свои ятаци, тук да ги наречем в България, едва ли биха могли да се справят с този план. Кои са ятаците на нашите външни врагове в България? И как да ги разпознаем? Ми всички политици. Какво не е откраднато вече от България? Кой не слугува? Първият слуга Бойко Борисов. Първият слуга. Един надут балон. Измислен слуга на американците, па и на германците. Може ли да има партия, която да бие с 10% в момента според другите буклуци, социолозите, че бият с 10% БСП-то? БСП бие Бойко Борисов, без да има програма. Високите технологии тогава заемаха едно много сериозно място в нашата икономика. Имам предвид, разбира се, технологиите свързани с електрониката и компютърната техника. Нашите заводи, например, наброяваха в тези години, говоря за 70-те години, наброяваха около 200-220 хиляди работещи специалисти в областта на електрониката, на изчислителната техника. България е една от първите производителки на електронни калкулатори. Со мною нет кого-то, ах, где найти кого-то? Могу весь мир я обойти, чтобы найти кого-то, чтобы найти кого-то. Могу весь мир я обойти. Беше решено, че всички младежи, които влизат в специалностите изчислителна техника, автоматика, информатика, се освобождават от военна служба. И тогава там влезе, образно казано, каймака на нашата интелигенция. Тези хора сега са в ръцете на силите си, 40-50 годишни. Те разнасят компютърната слава по целия свят. Като кажат български компютърни специалисти, това са те. На свете для кого-то, на свете для кого-то, клянусь, я все бы отдала. Докато беше комунистическото управление, имаше порядък за изграждане на кадри. И се знаеше, че ти си активист в комсомола. Знаеше се. И човек се развиваше или по партийна линия, или по икономическа, или по държавна. И знаеше, че неговото време ще дойде след 30 години. Да седне на такъв стол, на какъвто аз седях в телевизията, примерно. Да. Така. Обърна се палачинката, млади комсомолци, които знаеха, че след 20 години ще седнат
на тия места станаха началници. Провалиха БКП-то, БСП-то. След това дойдоха другите маймуни, които па никога не са мислили, че ще станат някакви. И ето и формулата за разсипията на България.